Приятели, честно ви питам, това нещо харесва ли ви отзад? Все пак за всеки влак си има пътници, но тук слагам едно много голямо но, защото тази кола предлага изключително много неща. Започваме от багажника, защото наистина е с много впечатляващи размери. Това нещо е огромно. Има 220 волта. Ето виж само как падат седалчиците. Гледай какво става. И тук пикник. Опа. Гледайте за какво нещо става въпрос. Тук може да легне още една девойка до мен. Тук говорим за Hyundai Santa Fe хибрид 24-та година на 24-5 хиляди км. Чакай да махнем шапката, че е по-уважително. Закупен за 35% от пазарната му цена в България. Откъде? От Mr. Cars. От кой пазар? Естествено, че от южнокорейския. Колата е проверена, ясно е преди това дали е имала удари, щети или каквито и да е други происшествия, съответно е нямала. Закупана е по заявка на клиент. Говорим за калиграфи изпълнение, а именно най-високото с подгреви, обдухвания, дистроници, памети, босета, алкантари. И искам да забележите огледалото за задно виждане. Колега, покажи го. С дисплей. А като направите така, си става обикновеното. И най-вече за най-определящото нещо цената, както казах, 35% под пазарната от тази в България. Първият такъв калиграф изпълнение на тези километри в България върви около 112-115 хиляди лева. Вие си направете сметката, ако желаете подобни изгодни предложения за вашето семейство, за вас или за търговия от Щатите, Южна Корея, Канада, Mr. Cars е вашето място. Номерчето е долу в коментарите. До нови срещи!